Здравейте, аз съм Виктория и днес ще с мен как да си направим хамбургер с желе. Така, има ги в различни цветове. Вие можете, ако ги имате, с тях, нали? За това ще е нужно червено желе и много други, жълто. Така. Извинявам се много, телефона ми падна, защото все не. Ето го желето, можете да си го купите. Отваряме го и изсипваме. Ето го и него. Това желе някой му викат супол, защото като го намокриш, мирише на супол, хем си е като супол. И така, извинявам се, за това ще ни е нужно нощче, дете. Но няма да е проблем, ако искате да го скъсате. Това нощче мога да ви кажа откъде да го вземете. Има ги в един пластилин. Ако случайно сте го чули това, и ако случайно сте го чували, нали? Можем да се режем. Ето така. Ето я коричката. Здравей, пати. Чух, че отговаряш за пералния път си свършиш. Треха. Знаеш ли какво значи това? Че ти си шефът. Решим, режем и правим, нали? Така, ето я мърлята. Малко е странно. Като такова. Но все едно. И забавно е. Ето е и другата обвивка. И слагаме ги на страни, така докато го направим. Защото за някой да е трудно, за някой не. Така и цяло това мога да кажа. Слагаме ги от страни, за да ни не поречат. И ако ви хартише, естествено, можем да си направим. Нека да ги преброим, ако искате. Ето ги. Маруля, томат, обвивка и още една обвивка. Нещо друго, лук. Хайде, нека да сложим и лук. Какво има, за да не сложим? Все пак лукът е полезен. Отстрани. И мисля, че сме готови. Останалата част, ако ви остане, можете да я сложите ето в кутията.
И не факта на страни. Трябва да си направим сандвич. Нека да започнем с коричките. Ето я коричката. Много се извинявам, но аз нямам други цветове, освен зелено. Но можем, ако някой има, може да използвате. Не е проблем. Добре, слагаме доматът. Ето го и домат. Не. Извинявам се, това е коричката. Ето я коричката. Можем да сложим доматът. Ето. Това е другата коричка. Лукът. Рулята. И става се едно сме на турболи такива, но не е нищо, защото И ето го сандвичът. Ще е добър. Ако беше истински, ще да е много по-добре. Извинявам се просто. И ако искате, можете в някаква игра да се направите чиендете. А с останалата част може да ви кажа какво да направите. Ако можете, естествено. Един момент. Един момент само, защото можем да си направим един шейк или вода. Зависи от вас какво ще изберете. Моето нека да... Извинете ми. Моето нека да бъде... Моето ще бъде кола. Извинете ме, дъното малко бях изкривила. Може да не ви се получи добре, но ето я моята кола. Има и черно, можете да си купите. Ах, как добре, ще пием, ще хапне. Тук свършва този клип. Надявам се да ви е харесал и не знам. Надявам се просто да ви е харесал. Направете си. Ще се радвам да качите някой свой клип. Наскоро!